добър ден на всички представители на медиите. Първо благодаря ви, че се отзовахте по този важен повод. Изборът на главен прокурор. Защото Конституцията възлага на главният прокурор функции, които имат ключово значение за правосъдието, призвано да постига справедливост. Затова и изборът на главен прокурор засяга всеки български гражданин и изисква да бъдат разсеяни всякакви съмнения дали назначеният на тази длъжност ще защитава обществения интерес, правата на гражданите и върховенството на закона. Конституцията не ме задължава да мотивирам указа, с който назначавам или връщам на Висшият съдебен съвет предложеният от него кандидат. Независимо от това, реших да се обърна към вас и най-вече към членовете на Висшият съдебен съвет, които избират главния прокурор. И преди съм заявявал, че очаквам истинско състезание между кандидати, а не формално изпълнение на процедурата по избор. Издигането на един единствен кандидат не само, че е лиши от състезателност, но и отнема от престижа и легитимността на бъдещият главен прокурор. Така необходими за неговата нелека и отговорна мисия. Още повече, белег на демократичната държава е наличието на алтернативи при заемането на висши държавни длъжности. Подходът за издигането на единствен кандидат бе подкрепен на практика и от изпълнителната власт, която в лицето на министъра на правосъдието отказа да посочи втори кандидат. И така доведе до пълната липса на алтернатива. Обществото ни е особено чувствително към съдебната власт, като отговорна за справедливостта. И за това бъдещият главен прокурор трябва да се ползва с високо обществено доверие. Негов израз със становища от изчерпателно изброени в Закона за съдебната власт субекти, неправителствени организации, професионални организации на магистрати, висши училища и научни организации, т.е. от гражданското общество. Само такива становища подлежат на публикуване на сайта на Висшият съдебен съвет. Въпреки това ясно законово положение, бяха публикувани множество становища от държавни институции, включително от изпълнителната власт, като МВР, ДАНС, ГДБОП. Така, в разрез с закона, превес над мнението на обществените организации взе масираната служебна институционална подкрепа. Изборът на главен прокурор е акт с висока обществена значимост и начинът на неговото провеждане трябва да създава доверие в обществото, а не да поражда съмнение. С тези съображения упражнявам правото си по Конституция и връщам на Висшият съдебен съвет предложението за назначаване на господин Иван Гешев за главен прокурор на Република България. Благодаря ви за вниманието.